Здравейте, аз съм Евгения Христова и в това видео искам да покажа как можем да направим таймлиния от този тип, в която можем да се движим напред-назад по един ред от дати, поставяйки мишката върху всяка от датите. Има ефект Hover, с който ни подсказва, че бихме могли да кликнем и да отидем на съответната дата. Набора от дати може да бъде много дълъг, но и много кратък. В общия случай HTML без всякакви форматирания с CSS и JavaScript изглежда така. И този списък, проблемът му е, че може да бъде както много дълъг, така и много къс. Варианти за този списък, който всъщност представлява едно меню, могат да бъдат падащ списък или някакво специално меню, но аз ще направя това решение само с CSS и JavaScript. Ако погледнем кода, в него списъкът представлява раздели, които бележат датите. Всяка една от тези дати като линк е затворена в два div. Единият е с клас val, единият е с клас point. А целият списък от обекти е затворен в div, който е от тип ID, и над този div и под него има още други два span раздела с ID, и тези раздели с ID Left, Timeline и Right ще бъдат използвани в JavaScript код. Тук имам само CSS за бодито. Ще добавя в този код стил за раздела Timeline. Timeline получи разположение спрямо body, 30 пиксела надолу, ширина, височина и възможност датите да се виждат една след друга. В прозореца на браузера това изглежда така. Добавих форматиране на раздела на класа val, при което всяка една от датите ще бъде показвана под ъгъл. Нека да видим как изглежда в браузера. Не се вижда. Добавям форматиране за класа point, в което отделните елементи ще се виждат inline блок, и преди всеки от елементите има добавен този текст. Ниско тире и 0. Да премина в браузера. Сега вече датите се виждат така. Ще добавя код за двата бутона наляво и надясно, за да могат да движат те раздела напред-назад. В момента, заради overflow, се виждат само една част от датите. Добавям форматиране на двата бутона, така че те да застанат отляво и отдясно на областта Timeline. Съхранявам и виждам през браузър. Ето сега двата бутона стоят отляво и отдясно на областта. Сега ще добавя JavaScript, за да може да се движи този раздел. Ето JavaScript за двата бутона с ID Left и с ID Right. При кликване елементът Timeline ще бъде скролиран с плюс 20 или с минус 20. Така съхранявам и да видим как това изглежда в браузър. Сега таймлинията вече работи. Ще добавя hover ефекти.
добавих hover ефекти на класовете val, point и за таймлинията да не се подчертават връзките. След съхраняване, рефреш, вече нямам подчертаване на връзките и таймлинията работи.